Здравей! Здравей! Днеска беше на интензив за директно изживяване на истината на въпроса кой съм аз. Това ти е първият интензив. Как се чувстваш след интензива и какво искаш да кажеш на хората, които се чудят дали да присъстват или не? Чувствам се щастлива, починала и всъщност това е един от начините, за който иска да открия себе си, да започне да открива себе си. Установих, че пътя е доста бавен и че това е само началото. То не може, просто няма как с думи да... Това е изживяване, което с думи просто няма думи за него. Уникално. И за което съм много благодарна, между другото, на Краси. И бих казала, че осъзнах, че и вече съм сигурна, че това е моят път. Смисъл, искам да продължа и да стигна до края. Не ме е страх. Започвам да си излизам от страха да се погледна. И за всеки, който му е интересно да изучава себе си по някакъв начин, за всеки, който е любопитен, дори въобще и за търсачи на силни усещания също така е това. За всички хора, които търсят различното по някакъв начин от всякакви такива общоприети упражнения или... Няма думи, с които да го опиша. Просто трябва да си живее. Няма други думи. Това е. Не мога по друг начин. Добре. Благодаря ти за присъствието и за споделянето. И аз.